Представяме ви DLSS 4, новото ниво на технологията, която увеличава броя на кадрите в секунда, намалява латентността и изостря всеки детайл на екрана. С Multi-Frame Generation, усъвършенстван Ray Reconstruction и следващото поколение Super Resolution, DLSS 4 използва силата на изкуствения интелект в графичните карти на NVIDIA от серията RTX 50, за да ви осигури по-високо качество на изображението и по-гладко гейминг преживяване. Бъдещето на гейминга е вече тук. DLSS Super Resolution. Повече детайли, по-висока резолюция. DLSS Super Resolution използва усъвършенстван AI, за да превърне кадри с по-ниска резолюция в детайлни изображения с висока резолюция, без да натоварва излишно системата. Така получавате по-висока производителност без компромис в качеството. Чрез анализ на движението и информацията от предишни кадри, технологията създава по-остри, по-чисти и по-детайлни визуализации. Резултатът е геймплей без прекъсване и максимално ефективно използване на мощността на вашия компютър. Multi-Frame Generation. Умножете производителността, като умножите кадрите. DLSS Multi-Frame Generation добавя до 3 допълнителни кадъра към всеки традиционно рендериран кадър. Тази технология работи в синхрон с целия DLSS пакет, за да повиши честотата на кадрите до 8 пъти спрямо стандартното рендериране. Резултатът е по-плавен геймплей, по-бърза реакция и по-стабилно визуално изживяване във всяка сцена. Deep Learning Anti-Aliasing – кристално ясни кадри. DLAA използва мощни AI алгоритми, за да осигури по-гладка и по-ясна картина в пълната резолюция на вашия монитор. Базирана на същата усъвършенствана Super Resolution технология като DLSS, тя премахва назъбените ръбове и подчертава фините детайли. С DLAA получавате реалистично изображение, без компромис в качеството и без нужда от излишни настройки. DLSS променя начина, по който играете. Задвижвана от AI от ново поколение и графичните карти GeForce RTX от серията 50, технологията осигурява по-висока производителност, по-ниска латентност и впечатляваща визуална яснота, работейки като единна система. Всеки кадър става по-интелигентен, по-плавен и по-задоволяващ, благодарение на AI иновациите на NVIDIA. С DLSS 4 игрите не просто изглеждат по-добре, те се играят по-добре от всякога.